Сега отиваме в софийското село Лозен, където в края на март жителите протестираха срещу разрешение за проучване на добив на строителни материали близо до селището. Хората поискаха повече информация за евентуалните рискове от добив на инертни материали. 2 седмици по-късно нищо не се случва, затова отново се обърнаха към нас за съдействие. Благой Цицелков сега ще ни срещне с хората, за да разберем и повече от самите тях. Добро утро, Благо! Добро утро, Юли. Тук настроението на хората е почти като това на времето. Предстои градушка. Причината: в началото на миналия месец хората случайно разбират от едно решение в Държавния вестник, с решение номер 444, че тук зад мен, там където е планината, там където са дърветата, които лично те са посяли или лично те са засадили, ще бъде, има дадено разрешение за разработване на каменна кариера. Разбират, че всичко това ще се случи законно с разрешение за концесията от страна на Министерство на енергетиката, но разрешение, което е издадено в разрез с закона, защото не е било направено обществено допитване до хората, които виждате, че са зад мен. Сега тук на място са Министерството на енергетиката, община Панчарево, кметството на село Лозен и, разбира се, хората, към които веднага ще се насочи с въпроси за това какво се случва. Първо към кмета на Лозен, Васил Станчев. Как разбрахте, че ще се случва такова проучване тук във вашето село? Добро утро първо и на вас и на вашите зрители. Разбрахме от Държавен вестник на 8 март, че има министерско постановление за разрешение за проучване на инертни материали в землището на село Лозен. Такова разрешение знаем, че трябва да се издаде, ако има допитване преди това до живеещите в района. Имаше ли такова допитване? И ние това знаем, но за съжаление допитване нито до администрацията, нито до жителите на село Лозен такова нещо не е имало. Някои от къщите знаем, че влизат в района на находището. Означава ли това, че вашите къщи са застрашени? Добро утро на зрителите и на всички лозенчани. Приветствам вашето присъствие тук. Значи засегнати са много частни имоти, къщите, които постоянно живеят. Знаете, че това е най-голямото село и престъпление да има такова събитие тук. Какво точно ще засегне това, което предстои да се случи, това, което е разрешено от Министерството на енергетиката? Това са границите на предстояща кариера. А това са, виждате колко частни имоти първо влизат в тази граница, значи над 13 са. А второ, сами може да видите, че кариерата е буквално на метри над главите на хората. Вижте къде са къщите. Ето там се вижда старата кариера. Значи този целият район тук, който се вижда, това нещо предстои да бъде свалено и разработено за кариера. Вижте за каква природа става въпрос. Да, само секунда. Ето виждаме и карта тук, която ни показват хората. Това е селото. Виждате го. Тук започва кариерата. 1 милион квадратни метра. 3 милиона квадратни метра. Това тук съседната кариера, за която сега започва концесия ли е? Точно така. Значи да, в същия брой на Държавен вестник всъщност съвсем случайно видяхме, че има изискване, направено искане за разрешение за втора кариера, която е 3 пъти по-голяма от първата. Двете кариери общо са с площ по-голяма от площта на селото. Всъщност. Това е истината. Сега ще попитаме Министерство на енергетиката, защото все пак те са тези, които са дали концесиите. Казвам добро утро на господин Станислав Танков, който е от ресорната дирекция по природни ресурси, концесии и контрол в Министерство на енергетиката. Добро утро. Защо Министерството даде разрешение за концесия, без да се допита до хората, каквото все пак сте длъжни да направите? Все пак Министерството на енергетика се явява като администратор на този тип процедури по закона за подземните богатства. Министерството на енергетиката няма механизъм, по който да каже да или не на съответно инвестиционно намерение. Процедурата е съгласувана с компетентните ведомства. Бележките са отстранени. Поради тази причина е издадено и разрешение, което в момента е обжалвано пред Върховния административен съд и Министерството на енергетиката към момента е преустановил последващи действия по отношение на тази процедура. Но в началото защо никой не се допита до хората, иначе ви благодарим, че дойдохте днес тук на място? Има съгласувателна процедура. Реда за съгласуване е с кмета на Столична община. Главен архитект на Столична община е съгласувал процедурата. Така че след съгласуване на тази процедура е извървян целият този път по издаване на това разрешение. Тоест, ако правилно ви разбирам, вие казвате, че тази процедура и това разрешение е било съгласувано с Столичната община. Те ли е трябвало да уведомят хората за това, което ще се случи?
Столична община. Ами веднага отиваме към Столична община и представители на община Панчарево, кмета на Панчарево. Добро утро, кажете ни, хвърлят топката в общината от страната на Министерството на енергетиката. Категорично не съм съгласен с това твърдение, защото трябва да отбележа, че има едно некоректно писмо от Министерството на енергетиката към Столична община с зададени 3 въпроса. И в това писмо е засегнато устройството на територията, плюс и общия устройствен план какво засяга. Значи Столична община съвсем коректно е отговорила на тези 3 въпроса, но не е дал становище по така исканото разрешение. Всъщност от нас не са искали разрешение. Столичната община казва, че Министерството на енергетиката не е искало разрешение за това, което ще се... От Министерството на енергетиката към Столична община и архитект Диков съвсем конкретно и коректно е отговорил по исканията. Писмото може да го видите. Писмото на архитект Диков. Вижте, значи, ето е първа точка, с която започва писмото на архитект Диков от 13.11.2014. Зоната попада, площта попада в рекреационни гори и земи, зелена зона. Не се допуска стопанска дейност, освен санитарна и ландшафтна сеч. Точка. Обаче това нещо Само преди това да видим отговора на Министерството на енергетиката. Показват хората едно писмо на архитекта Петър Диков, което се казва, че всъщност общината е казала, нищо да не се случва тук. Общината се произнася по отношение на това дали заявената площ попада в урбанизирана територия. Не. По отношение на това дали... Като има къщи, които са в територията на тази концесия. Информацията е, че заявената площ не попада в граници с устройствен план в урбанизирана територия. Второто, което е, не попада в граници, които са предвидени, площта не попада в граници, за които са предвидени бъдещо развитие на национални обекти, обекти от социалната и техническата инфраструктура и не попадат в намеренията за общината за бъдещо развитие. Сега да ви питам, ще има ли тук такава концесия? И кой знае? Към момента трябва да изчакам решението в Върховния административен съд. Административен акт е обжалван пред съда. Какво се случи? Знаем, че когато имаше тук протест, БНТ беше единствената телевизия, една от малкото медии, които го отрази. Заместник министър Жечо Станков се не е да се срещне с хората. Какво се случи на тази среща? Стигнали се до някакъв консенсус? Имаше редица от срещи. Мисля, че местното население е запознато с цялата процедура. Имаше запитване по реда Закона за достъп до обществена информация. Информацията е предоставена за всички документи по отношение на тая преписка. Добре, благодаря ви за тази информация. Интересите чии са? За сведение на господин Станков бяхте, в Конституцията на Република България има член 55. В него пише, че всеки български гражданин има право да живее при чиста, екологична и така нататък среда. В този закон, който цитирате за подземните богатства, има член 26 и алинея 7 на този член защитава точно конституционните права на българските граждани. В член 7 е написано обществено обсъждане. Обсъждане с обществеността. Не си измивайте ръцете с кметовете, тъй като ние направихме среща и с госпожа Фандъкова и нейното мнение е, че това не е съгласуване по реда на този член. Освен това, което казват хората. Ще ви заявя, че има едни младежи, които създадоха едно движение, един комитет за бъдеще на Лозен. Заели сме се, ще направим такива срещи и с другите ведомства, които съгласуват по този член. Защо? Защото този квадрат, екологията съгласува, но има части от натура. Културата съгласува, но отсреща ще видите манастира Свети Спас, който е в списъка на национални, паметници от национално значение. Той попада в района на територията на тази концесия, за която говорим сега, да кажем за зрителите. А пък втората, която е под него, екологията трябва да съгласува, тъй като госпожа министъра доложи миналата година, че по свлачищата, за които и вие и други медии алармирахте, тези свлачища
са картотекирани. Как се гласува екологията, като точно на това е свлачище, Видяхме като какво се дете случи съм го и в, залесявал, за да не слезе манастира долу на магистралата. Той е залесял, а камерната кариера, която някога работила тук, важно уточнение, е спряна именно заради свлачището. Още 45-50. Пак ви казвам, като дете съм ходил да седа борчета. И сега тая гора, която е на 35 години, която я виждате, ще отиде по дяволите. И в документацията им пише 18 000 за възстановяване на щетите. Вярвате ли в таласа ми? Само преди това да ви питам, втората концесия, която е решена, за същата фирма ли става въпрос? Същата фирма ли, само да видим името, каменни фракции? Не става въпрос за същата фирма. Другата процедура е много ранен стадий. За важно уточнението, че не става въпрос за концесии, става въпрос за площи за проучване, което далеч не означава, че 100% за задължително се стигне до концесия. Това, което казват хората. Процедурата е съгласувана по член 26, както твърди господина с компетентните ведомства. Компетентните ведомства се съгласуват без бележки. Компетентните ведомства са Министерство на отбраната, Министерство на вътрешните работи, Държавна агенция по национална. Благодарим ви за тази... Министерство на околна среда и водите, Агенция пътна инфраструктура, включително и Столична община. Благодаря ви. Столична община обаче не знаеха, трябва да проверим с другите институции доколко е съгласувано. Странна е съдбата, накрая да кажа, на самата фирма Каменни фракции. Фирма, която се води, че е на един адрес на булевар Цариградско шосе. На адрес обаче не открихме никой, който да е чувал някога за тази фирма. Фирма, която се води, че се притежава от едно 26 годишно момиче. Момиче, с което ние не успяхме да се свържем в абсолютно никакъв начин. Каква е истината, ще продължим да търсим. Наистина настроенията ще са драматични като това време, което ни посрещна тук в село Лозен със сигурност. Да, за времето ще разберем буквално след минути от Елица какво ще бъде той, до кога ще продължи този проливен дъжд, който видяхме, че се изсипа в село Лозен. Ще продължим да следим и този случай, разбира се. Сега кратко прекъсване, след това денят започва, продължава. Останете с нас.